Тъй забързан свят пропускаме неща човечни, че тук сред нас живеят поредето, богатството на здравето е взето. Понякога минаваме край тях забързани, не ги забелязваме, макар че те нуждаят се от нас, нуждаят се от капка състрадание. Надежда има ли за тях? Кажете на хората в болка, помогнете да стоплим с нежност днес сърцата им, да видим пак усмивки на лицата им, да стоплим с нежност днес сърцата им, да видим пак усмивки на лицата им. Защо не можем да бъдем по-добри, да ги дарим с топъл жест дори? Да тях без друго много ги боли, макар че външно нищо не личи. Аз знам, ще дойдат други времена, за шепи добрината ще раздаваме на тези малките сранимите души, да станат по-щастливи дните им, на тези малките сранимите души, да станат по-щастливи дните им. Надежда има ли за тях? Кажете на хората в болка, помогнете да стоплим с нежност днес сърцата им, да видим пак усмивки на лицата им, да стоплим с нежност днес сърцата им, да видим пак усмивки на лицата им. Надежда, надежда.